След двумесечни ограничения, от днес магазините в моловете в цялата страна отварят врати. Работното време за обектите вътре ще бъде от 10 сутринта до 21 часа. С клиенти отново работи и един от най-популярните търговски центрове във Враца. Търговците в обектите споделят как са се отразили забраните по празниците върху техния бизнес. Много се радвам, че ни отварят, защото затварянето на търговския център де-факто ни костваше много. Имаме зимна стока, която изостана и сега тя ще ни остане чак за до година, а това ни държи много пари. И минаването от мода на моделите няма да може до година да се пласират. Иванка Иванова е собственик на магазин за обувки. Работи сама, тъй като приходите не й позволяват да наеме друг работник. Дано не се налага да се затварят и моловете, защото нашия търговски център е съвсем малък. Дали ще влезнат един-двама човека, не беше нужно специално в нашия търговски център. Магазинът и не е работил от 2 месеца, като през март миналата година също е бил затворен. Въпреки че е подала заявление, тя споделя, че няма представа дали изобщо държавата ще я обезщети. Повторно затваряне ще бъде фатално за нея като търговец. Около 40-50 служител общо в търговския център беха без работа. Всеки един му се иска да бъде на работното си место, независимо какво е, и все пак някакви приходи има в семейството. Управителят на търговския център признава, че затварянето се е отразило зле както на служителите, така и на собствениците на търговски обекти. Най-вече ни се иска да не ни слагат в тази графа тип мол, защото тип мол, да кажем, са определени квадратури, което ние сме много малък като търговски център. По негови думи, спадът на приходите им е от 70-80% за десетки хиляди левове. Това ни беха най-хубавите месеца. Новогодишната търговия, именни дни имаше много. Нищо. Направо с главата надолу. Не знам как ще се оправим с тази зимна стока. Изключително тежки са били месеците и за Стефка Сандова. Нейният син има 2 обекта, като и двата не са работили от 27 ноември до днес. За това време не са получили никакви компенсации от държавата. Ако затворят отново, това значи да му драснеме клечката кибрид, да ви кажа. То няма смисъл да повече да се отваря. А евентуална повторна забрана за работа с клиенти ще се отрази пагубно на бизнеса, смята възрастната жена.